Здравейте всички, аз съм BlueMC и настъпи дългоочаквания момент, в който ще теглим томболата в Бъдър PvP, която е с по-голямата заслуга на Master Pro, който сега е до мен. Да, здравейте ви тук. Теглим томболата. И да видим кой е първият победител. Давай, сега още един път, че трябва да го цъкнеш. И барабани! Тъдъдъд! Ясумен 23 уей. Дефес кулер. Печели ето това. Сега само да намеких много добре. Ето, ти печелиш всичко ето това. В Бъдър PvP. И разгледай си. Имаш 3 дена точно да отговориш, да ни пишеш по скайп, за да си получиш нещата. Или ще дадем наградата на друг. И така, вторият победител е Алекс БГ, прости да геймър. Така, ти печелиш второто нещо, което не ми дава да го отворя. Но предполагам си знаеш какво е. Така, добре. Така, някакви роли излизат. Знаеш си какво имаш и ти 3 дена да отговориш, иначе даме наградата на друг. И това е кратко видео, но с много късмет за някой. Така, това беше от нас. И довиждане. Чао!